اليوم بإني ألتقي بطل العالم البلغاري سيد كبرات في هذا المكان، وبتشرف بإني أعطيه درع صحيفة الدستور كأقدم صحيفة في الأردن وفي الوطن العربي، وهو درع للتكريم والتقدير ومحبة لهذا البطل الذي يمارس رياضة نحترمها، ويسعدنا أن نستضيفه في المملكة الأردنية الهاشمية لزيارة بلدنا والاطلاع على المنجزاتها والاطلاع أيضا على الأماكن السياحية فيها، وهو مرحب به دائما في أي وقت في المملكة الأردنية الهاشمية. Изключително благодаря за подаръка и за робата, защото за мен това е едно гостоприемство и за поканата, за подаръците, за отношението. Искам да благодаря на всички тях за доброто отношение, за това, че ми дават една много добра оценка и за това, че забелязват не само моите спортни успехи, а отношението на България чрез мен към тях самите. Тъй като много дълги години имам приятели от арабските държави и България е една от страните, които винаги има добро отношение към арабите, тъй като сме имали много араби тук в България и винаги се радваме да бъдем така в много добро сътрудничество и добри отношения. Международен план и неговите успехи за целия свят като представител на България. Всякакви други награди имам, но такава никога не съм имал и съм много доволен и благодарен.